Аглика Генова и Любен Димитров се превръщат от солисти в изключително успешно дуо. Повече за тях и за програмата им ще видим в следващия репортаж. Свирихме един много голям рецитал в рамките на фестивала Мартински музикални дни, който беше последен от много дълъг, но много творчески, изпълнен с радост майсторски клас, който е в продължение почти на цяла седмица и почти с рекорден брой участници, като солисти и клавирни дуа, над 20 участници имаше. Продължи около една седмица и беше много активен, но това, което особено много ни зарадва и което ни изненада на практика, беше срещата с кмета на Русе, господин Стоилов, който ни връчи съвсем изненадващо златните значки на града Руси и по този начин ни направи почетни членове на града. Това беше наистина много емоционален момент и изключително много благодарим на цялата общественост в града. Вида на звукоизвличане при едно пиано е много бърз, изключително бърз. При една цигулка, при един струнен инструмент, например, има много дълга подготовка преди звукоизвличането, самото звукоизвличане, докато при пианото, на практика, едно минимално движение от няколко милиметра на пръста вече възпроизвежда звук. Това прави така, че съвместното музициране на двама пианисти да е толкова трудно, защото реакцията, времето за реакция е минимално. На всичкото отгоре един пианист се изгражда в годините, още от съвсем малък, като център на света. На практика всички останали музиканти, колеги, певци, инструменталисти и така нататък, всички се нуждаят в определена степен от него. Къде той ще акомпанира, къде ще бъде солист, по някой път замества оркестър и така нататък. И когато в един момент един солист, изграден, реши, че трябва или че може да свири с друг солист, наистина това е едно голямо причупване на егото, на егоизма в него. Все още, когато се каже клавирно дуо, има известен страх. Страх от незнанието, страх от жанра. Първо, като се започне транспортиране на два рояла, но клавирното дуо, за щастие, има репертуар огромен и на един роял. Свирането с оркестър е нещо изключително. Съчетанието между тези два грамадни, ще кажа, инструмента, два звяра, черни на сцената, плюс оркестър е нещо, наистина, тръпката е просто захласваща. Да кажем все пак за срещата на тези две селени, които не са се сблъскали някак. Понякога се сблъскат и този сблъсък именно ражда идеята. Това е нещо съвсем нормално в рамките на един квартет и трио и дуо. Няма значение, ние сме живи хора, всеки със своя вътрешен свят, чувства, емоции. Ако няма сблъсък, мисля, че първо няма да е интересно и второ няма да се поражда истинската идея. Съвсем случайно в една от сайтите на Хановърската музикална академия свирихме паралелно един или синхронно един от най-трудните, едно от най-трудните произведения за соло пиано. Това беше един от Шопенов етюд, тъй като нямахме време преди началото на урока с професор Крайнев тогава. И в стаята влезе съвсем случайно един друг преподавател от Хановърската академия, който е много голям радетел на клавирното дуо и въобще на камерната музика. Професор Гьоцки, който каза: вие свирите толкова брилянтно двамата, свирили сте клавирно дуо до сега? Ние отговорихме: не, единствено камерна музика малко, но то бяха просто опити. Ами каза, има доста оригинален репертуар за клавирно дуо, а на всичкото отгоре след месец има огромен конкурс за клавирно дуо. Буквално след месец, което все още много колеги не вярват, взехме първата награда на този конкурс. На 12 юни свирим под диригентството на Йордан Камджалов. Много се радваме на това свирене в София, след което с Бетовен оркестъра в Бон и така нататък, и така нататък.